Аз бях невероятно впечатлен, че и в Благоевград, и в Стара Загора има много развити музикални школи по пиано и по други инструменти. И дойдоха една дозина деца, които бяха много добре подготвени, след което направихме и концерт на тези деца. Те бяха много впечатлени, дори пак ме поканиха отново да дойдат, те много се бяха много щастливи. Също и в Стара Загора. Общо взето се оказва, че в по-малки градове из България има доста и школи, и професионални училища, където човек като мен има щастието да им помогне и покаже някой друг съвет. Всъщност много често се оказва, че тези деца, които свират за удоволствие в школи, те и свират с по-голямо удоволствие и с по-голямо щастие. Те желаят да се изявят, да покажат музиката и начин, който я чувстват. Имахме много добър резонанс, тъй като за мен е важно това, което покажа, да се възприеме и да се осмисли, да има много взаимно щастие. Абсолютно се получи. И съм от Благоевград. Аз съм Божидара Каракичева и съм от Благоевград. Беше много ползотворна работата и много ми помогна за пиесата, която упражнявах. Упражнявахме детайли, да станем известни. Като дует. Да. И съм от град Благоевград. Уча в школата по пиано на госпожа Ника Богданова в Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград. От 14 години. Точно в момента от материала, който подготвям, най-любимо ми е Рондо Капричозо на Менделсън, който също така преди представих. Бих казала Шопен. Да, със сигурност цялата среща беше изключително продуктивна. Може би това, което говорихме, как да упражнявам щрихите в ръцете ми. Най-скорошната ми цел е да вляза в музикалната академия, да се представя добре на изпитите, пък в бъдеще ще видим. Да, със сигурност в сферата на музиката планувам да продължа да се развивам. Ако трябва да го обвържа с изявите, може би точно виждайки това, което си успял да предадеш на публиката.